Отца
piscina, izvjeta go duha, trojica jedino sošnoju i nerazdelnoju. Всички заедно. I beraz za nas pri Pontije Pilat i strada greban skrsna v tretije den spored pisanja i vazleze na nebesata i sidi od odjasno na Otca kšte dojde sa slavom da sadi živi i mrtvi i carstvo tomu nište ima kraj im Duha Svetava Gospoda životvorjašti kojto od Otca ishožda komuto se pohvaljame на рамо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, съборна и апостолска църква, изповядаме едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. So
благо
povestire si isuštim Bogare, Boga ja Božago si oplotio, zemlju štago greh mira i podaju štago nam veriju milost. V pamet večnoju budet pravednik. Aleluja. Свещена роза, израснала на земята всякога, получаваме изцерение, защото ти пак както преди проповядваш покаяние в света. Споменът за праведника е с похвали, а на тебе предтечо е достатъчно свидетелството на Господа, понеже ти си достой да кръстиш твоите проповядване. Та Бо нас послай,
est. Аминь. Да исполнится уста наше хваление Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподобие реси нас. Причаститеся святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыни весь день. Получайтесь правды Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи. Аминь. О имени Господне, Господи, помилуй. Amin. Amin. Koneci Bogu slava.